И здравейте хора, аз съм Строител БГ. Днес ще играем Sons of the Forest. Една игра, която аз чакам от много време. То всъщност излезе преди пак много време, преди 2 години, мисля, че беше 23-та, мисля, че излезе. И аз сега играя, както винаги. Закъсняваме. Но нищо да. Днес ще играем Sons of the Forest. Ще направим... чакайте, стойте. Чакайте, че играта ме въгна. Така, играта се оправи, като я рестартирах. Днес ще започнем нова игра. На какво да играем? Ще играем на нормал. Не мога ли да го сложа нищо. Ще играем в мултиплеер сервер, за да може евентуално и чата да дойде. И така. Няма да ви обещавам, че ще има... Няма да ви обещавам, хора, че ще има нови клипове, защото обещавам, казвам, но не се получава така както трябва. Затова ще кажа, че ще се опитам да има клипове. Не ви обещам, но ще се опитам да има. И така. Сега пускаме Sons of the Forest. Серверчето, мисля да направя поредица на Sons of the Forest, мисля на The Forest, имаме я с картача. Така. Да изгледаме интрото. Пъв хора. Няма да спиквам качество. Виждате се. Да проблем. Нещо пише. Чади там. Ай, лодки. Тук сме. Ето ги да се гледаме. Кевин. Last signal was from 500 feet below ground. 7 months ago. You're not going to find anyone alive down there. Ето в към на 63 годинки. Ето е 75. Да се тежи 75. Барбара на 60 години. 160 години. И дъщерята на 20 години вече студент на дъщеря. Ученичка 57 години. Значи... Айде, ето това снимка. Красива. И се приземява. Хайди. Всички демони ще ги вгъм. Не страшно. Гърмътник! Падаме! Стопа нахрен! Кой е това? Кевин? Дръж се, Кевин! Утрикна стекло. Утрикна стекло. Утрикна стекло. Виждаме същото. Моха е кула. Не има как така да изплуваш, не има как. Размахва там от сайта, вика нагоре. Не може. Тук сме. Ето това. Now who invited you? Никой не е поканил, аз дошъл. Аз видел само.
Какъв сме? Живи сме. Да, знам. Ето, радата. Кевинчо. Ево, майка. Ево. Да, знам, че мога да си бия. Кевинчо горкия. Жив ли си, Кевин? Жив. Follow me. Следвай. Айде да видим тук ще има. Патрони. Медицин. Рибка. Мога ли да взема там? Много път. Бар. Стънгън, амо. Имаме всичко. Още нещо остане. Камъни. Файр. Гледай, удари го. Гледай, мъртъв е. Умъртвен направо. Кевинчо. Да дойдем тия да ги видим. Кевин. Някаква графика са. Много добре. Кевин, мога ли да убия някакъв птица? Чакай глас. Я ги взехте там. Ще ги вземат си това. Да ги видим нашите колеги. Колеги. Да видя кой има книжката. Improvised Survival Handbook. Да, знам. Нещо интересно има ли? Няма нищо интересно. Да. Сега така, аз скоро ви предлагам да вземем, ще направим една къщичка. Да видим. Тук няма. Така ето и игричката. Ще ми е да е едно. Едицините са ми на 9. И сега така. Yes. Кевин, я донес срещу моите момче. Get sticks and give to me. Дай ми ги. Дай ми печки ми ги дай. И така хора, аз предлагам да направим някаква пистичка. И да... И да се сме в нея. Сме дърво. Колко е реално цепенето на дървета. Много е готино. Много готина игра. Ако искате още епизоди по редица, дайте. Дай да пускам. Дай тук.
Два квадрата ще направим. Там хора, ние са няма стигнем, просто това трябва толкова да. Да видим строителството. Все пак съм строител на БГ сега. И да видим ние къде сме. Аз не знам дали ние сме там, където аз сме. Да, ние сме там, където аз мисля, че сме. Добре хора, спално ни е добър. Спално ни е много добър. Тарка. Няма да мога да сейфам. Кевинчо, бе, дай пълче. Вижте скорите трябва да си направим скоро да сейфаме преди пещерата. Ще вземем нещо да ни изяде. Вътре. Да. Къде е глото? Ето. 16 пръчи. Кевин да донесе. Да видим. И имаме си легло. Не тука. Това хора са наши сервери с картача БГ. Виж сега ще направим YouTube 1. Това са сервери с картача БГ, който си е наш личен и да разбавим по-добре да не... Да, по-добре да не снимаме в него. Да видите? И така продължаваме. Сега тук сме. И има такава количка. Взимаме, гледай хора, какъв късмет. Има такава голф количка, обаче малко опасно да ни изядат канибарите, ами виж, няма да ни изядат. Сега взимаме количката и ще прекараме целия свят. Се возим навсекъде, аз много обичам такива. Количка, Кевин ще си го вземем с нас, ще го возим. Ето така ще се придвижваме по-бързо. Шум канибали. Не знам. Това канибал ли е? Ами, това са такива. Кевин, качва се. Ето е количката. Качи се, бе. Качи се. И ми хайде хора. Сега отиваме в отбителната в десно на нас. Там си гледаме батвата и фенерчето. Ще се включим след малко. Благодаря. И така хора стигнахме. Не след дълго време. Гледаме малко бървинки и режеме, тук има долу един човек, обесен. Режеме това въже и ще видите какво направихме сега. Качвай се, Кевин. Какво стана? Попиш ли така? Попиш ли така? Това е GPS, както е на... Може гост. Аз се едно на някакъв такъв... Тук високо ще го трябва, давай. Не знам, хора, излагам се тука. Няма стрес. Отиваме. Тук ли съм? Тук може и с количката да дойда и ще ми се някакъв канибал. И стигнахме при този човек.
който държи водка и фенерче. Взехме фенерчето. Едно от най-важните неща. Сега е тук долу, някъде трябва... Ето, това е там видео. Трябва да вземем модерната брадва. И идем да сейфаме. Пистолета в другия епизод ще го вземе. И така. Добре, ще се видим, ако стане нещо интересно или като стигнем. Ето го. Тук съм. Стигнах. Спирай го това радио, запри го. Тя ги имаше и от трейлера. Вземаме каквото можем. Слагам панел, може да си покарам на електричество, тази гъбъл отровно. Не трябваше да ям. Вече 4 тухли. Жаби се чуват от това езеро. Пък какво, мога ли да го ям? Аз не знам, че съществува това. Отровно ли? Който иска да го чете, да го чете. Взимаме медицини, взимаме... И сега модерната брадва. Ето я. Хайде да скачваме, Кевинче. Родите ще ни изидат. И сега... Папай, гледай. Гледай! Абе, Кевин, бе! Как всичко потроши този човек. Сега отиваме до... плажа. Там има един пистолет. Вече знаете кой аз. Все едно обяснявам на... Няма значение. Обяснявам на... методично. Отиваме на плажа, на западния плаж. Там ще приключи днешния видеоклип. И се надявам да ви хареса тази проект. Съм си изложил много. Сега в десно на канибалско село. Чува се как пищат. Ние няма да ги качваме канибалите. Си отиваме на безопасното место, колкото е възможно, нали? Просто в играта, не знам дали знаете, си го знаете, но има сезони. В момента би трябвало да е лято и след... Мисля, че на 15-тия ден, около 15-тия ден става зима. Сега е първия ден. И... така. Чакам я. Чакам я, защото зимата винаги интересно. Такова приятно. Че лятото не е приятно, нали? Караме и стигаме на западния плаж. Сега също аз не си гледай, отдавихме колата. Бутник! Гледай на тази колата. Гледай на тази колата. Не вземете решението. Бутник. Гледай малко бутана. Ако бутаме... Отиваме тук до един човек с... не знам точно, имам си него патрон, според. Тук на нашето отсегаване с Гротача БГ, тук на това место, беше първата ни забита палатка, тук първо се сейфахме и... до цяло е тук бе. Така че след това е радиото къде е... Чупи го това. Имаме тук нещата. Става тентърка, капчета, патрони. Тук има граната. И ето. Това е сега и ние да опънем една палатка, както в нашето първо оцеляване с Гротача БГ. Така е сега и с вас. Опънем една палатка. И
сейфвам YouTube едно. И така. Добре хора, благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Ако не ви е харесало... Ако ви е харесало, абонирайте се, лайкнете и до следващия път. Довиждане! Чао!